Домашна луканка. Необходими продукти: 4 кг телешко месо, 4 кг свинско месо, 150 г сол, 20 г черен пипер, 6 г кимион, 500 мл газирана вода, сушени говежди черва. Начин на приготвяне: месото се почиства от кости, измива се, подсушава се, нарязва се на късове, след което се смила 2 пъти в мелачката. Омесва се добре с подправките, като постепенно се добавя и 1 бутилка газирана вода. Сместа се оставя на хладно за 24 часа. Отново се омесва, като се добавя и втората бутилка газирана вода. Отново се оставя на хладно за денонощие. Вече на третия ден, след като сте омесили отново, напълнете сместа в червата, като тук-там надупчете леко, за да излезе въздухът. Луканките се държат 3 дни на прохладно място и 5 дни подред се пресоват с точилка. 15 дни се оставят под тежест, след което се окачват да съхнат 30 дни на проветливо място. Да ви е вкусно!